Здравейте хора! Днес е време да поговорим за едно много ключово събитие в света на гейминг хардуера. На 7 ноември, т.е. сега в четвъртък, беше една от най-значимите премиери на годината. Появи се новият геймерски X3D Ryzen процесор от 9000-та серия. Едно събитие, което геймерите в цял свят очакваха с нетърпение. В последните няколко години безспорният фаворит за избор на геймърски процесор беше Ryzen 7 7800X 3D. А преди него това беше Ryzen 5800X 3D. Те никога не са били абсолютно най-бързите геймърски процесори. Все пак съществуват Ryzen 9-ките с 3 d v кеш. Също така съществуват и Intel-ските Core i9-ки от най-високия клас. Но представенето им беше много близко с само 8 ядра и значително по-ниска цена. Това поставяше тези процесори като единствения и най-логичен избор, когато става дума за конфигурация предназначена главно за игри. Днес имаме нов претендент за короната. Това е Ryzen 7 9800 X3D. Говоряки си за сериозен хардвер, днешното видео е направено със съдействието на Ion Computers, Вашето място за избор на хардвер и геймерска периферия разбира се с код за отстъпка AndroVlog. Когато имаме нов процесор от такава величина, веднага въпросите са какви са приликите и какви са разликите между него и неговия предшественик 7800X3D. Поне на хартия те имат много общи неща. Новия процесор също като предишните запазва 8 ядрената си конфигурация с 16 треда, разбира се. Архитектурата е Zen 5, характерна за всички процесори от 9000-ната серия, в сравнение с Zen 4 на 7000-ната. Имаме увеличение на тактовите частоти, което поне на първ поглед не изглежда чак толкова значително, 5,2 ГГц бустова частота в сравнение с 5 ГГц при по-стария процесор. По-значителна е разликата в базовата частота 4,7 ГГц в сравнение с 4,2 това са 500 МГц разлика. По отношение на най-важното, което отличава X3D процесорите от останалите 3D V кешът, на пръв поглед промяна почти няма. Същото количество L3 е кеш, 96 МБ, 8 МБ L2 е кеш, и 640 кБ L1 в сравнение с 512 кБ при 7800 X3D. Има обаче една съществена разлика в производството на новото поколение X3D процесори, което значително го отличава от предишните две поколения. При предишните 3D кешът беше наслоен върху чиплетите с ядрата на процесора. И макар дори тогава увеличеното количество кеш да даваше значително предимство на процесорите при игрите, то създаваше редица проблеми, главно във връзка с охлаждането и възможностите на процесорите да работят продължително време на високи частоти. Ето защо X3D процесорите бяха единствените Ryzen процесори, заключени за Overclock. При 9800 X3D, така нареченото второ поколение 3D V-Cache физически се намира под... А не над ядрата на процесора. Това допринася за по-добро охлаждане на ядрата и решава голяма част от проблемите, свързани с X3D процесорите. Затова 9800 X3D е първият X3D процесор, отключен за overclock. Но дори да не Overclockте, малко хора действително overclockват процесорите. Благодарение на подобреното охлаждане, сега процесора може много по-дълго време да се задържи в Turbo Boost може много повече да работи на максималните си тактови частоти, което го прави по-бърз и ефективен. Или за да обобщим, истинската иновация при Ryzen 7 9800 X3D идва от преместването на 3D V-кеша под процесорните ядра, позволявайки по този начин по-добро охлаждане и оттам по-добра производителност на процесора. Но, ако си позволя да перифразирам един от любимите ми ютубери, приказките са ефтини, хардуер е скъп. Така че е време да видим главния герой на днешното видео в действие. За целта, с помощта на партньорите ми от Ion Computers, съм подготвил един истински хардуерен звяр, който виждате ето тук. Неговата цел е да бъде тестова платформа за новия процесор. Обичайно в канала първо ви показвам сглобяването на конфигурацията и чак след това нейното тестване, но тъй като премиерата на Ryzen 9800X 3D е от такова голямо значение, днес ще обърнем нещата и първо ще ви покажа как този процесор се представя. Нека видим в какво се състои нашата тестова конфигурация. Имаме едно невероятно дъно на MSI, това е MPG-X870E Carbon Wi-Fi. Това е дъно за над 1000 лева. Той е с флагманския чипсет на новото поколение X870 и ще гарантира максимално доброто представене на процесора. В комбинация идва и тази невероятна оперативна памет 2 по 16 ГБ DDR5, работещи на 6000 МГц Trident Z5 Neo с впечатляващата латенция от 28 на 36 на 36 на 96. И накрая, за да дадем възможността на процесора ни да покаже пълните си възможности, ще го комбинираме с една достойна за задачата видеокарта тази интересно изглеждаща RTX 4080 Super от MSI. Много би било интересно да си поговорим повече за хардуера, който виждате, за видеокартата и дъното и за цялостния билд. Има доста интересни и специфични неща, на които бих обърнал внимание, но това ще стане другата седмица, когато ще разгледаме по-подробно билда. Днес сме тук, за да отговорим на въпроса колко добър е новият Ryzen 7 9800X3D. За тази цел го подложих на редица тестове, започвайки с класическия Cinebench R23. На Multicore той даде над 23 000 точки, по-конкретно 23 380. Това е много впечатляващ резултат за процесор с 8 ядра и 16 треда. За сравнение, неговия предшественик 7800 Next 3D даде резултат от 18 317 точки. Последния път, когато го тествах, това беше в конфигурацията с новите карти на Nvidia, April месец тази година хора. Разликата е, както виждате, около 5000 точки, което е значително. Друго близко сравнение, което може да направим е с новият също 8-ядрен процесор от 9000-та серия на Ryzen 9700X, който тествах пред септември. Той достигнал 18859 точки на мултикор теста. Виждате колко голяма е разликата между 9800 X3D и тези два процесора. На сингл кор разликата с 7800 X3D се запазва. Имаме 2097 точки в сравнение с 1816. Тук обаче новият 9700X взима лека предина, което очаквано за един не X3D процесор. Той изкарва 2190 точки со с около 100 точки повече на сингъл кор. И така, виждате картината, която се заформя, сравнявайки някои от най-близките като калибър процесори в сравнение с 9800 X3D. За съжаление, в момента нямам наличен тук при мен 7800 X3D, за да направим директна съпоставка и паралелни тестове между двата процесора. А когато съм го тествал, не е било с видеокартата RTX4080 Super, така че няма да може да направим директно съпоставяне а, при игрите. Най-близкото, което може да направим е да съпоставим представенето на новите флагмански процесори от 9000-ната серия на Ryzen. Това са 9950X, който е 16 ядрен и 9900X, който е 12 ядрен. Когато тези два процесора се появиха през август тази година, аз ги тествах с 480 Super, същата видеокарта, така че сега ще е интересно да видим колко добре ще се справи 8 ядрения 9800X3D. И за да имате по-ясна представа за какво говорим, техните резултати на Cinebench, припомням, бяха както следва: 4547 точки за 9950X и 31478 за 9900X. На Single Core представенето им също надминава това на 9800X3D. С 2245 точки и 2247 точки съответно. Немалка разлика, така че ако има някакво преимущество за новия геймърски процесор, то може да го отдадем изцяло на 3D кешът. Започваме с играта Horizon Zero Dawn на Ultimate Quality Preset на резолюция 4 k процесора съчетание с RTX 480 Super успява да постигне 172 средни кадри за секунда. Наистина бих казал безпредседентен резултат. На 2K вече имаме 255 средни кадри, на Full HD достигнахме 281. За сравнение може да видите резултатите на другите два процесора с същата видеокарта. Независимо от повечето си ядра, по-високите си тактови частоти и представяне на Single Core, 9800 X3D направо обърсва тях. На Forza Horizon 5 имаме предимство на 9800 X3D, но то не е така ясно изразено. Виждате на 4K Ryzen 9-ките са постигни 171 средни, докато 9800 X3D успява да мине едни гърди напред само с 2 фрейма 173. На по-низките резолюции разликата продължава да е в рамките на 3-4 фрейма. Тук най-вероятно лимитираш фактор си остава видеокартата, тъй като тя е една и съща и резултатите са почти едни и същи. Не на всички игри обаче ще бъде така. На Shadow of the Tomb Raider и особено на по-низките резолюции с и без Ray Tracing виждаме, че 9800 X3D значително дръпва пред конкуренцията. Най-много тестове по традиция проведох на Cyberpunk 2077. Освен, че тествам на всички резолюции, правя и три отделни настройки. Ray Tracing Ultra, Ray Tracing Overdrive и Ultra Preset без Ray Tracing. В крайна сметка се получиха доста интересни резултати. На 4K имаме виднено преимущество при новия 9800 X3D. Странно на 2K сякаш разликата се запазва и на Full HD, където нормално е да се очаква най-голямата разлика, тя също се запазва. Не бих казал, че тук разликата е супер драматична, но все пак, зависимост от теста, тя може да е над 10 средни кадри за секунда, което, когато сравняваме процесори, а не видеокарти, все пак е доста значима разлика. Винаги е имало игри, които са толкова неоптимизирани, че дори им хвърлиш последно поколение от най-якия хардуер, те пак на максимални настройки ще кретат едва-едва с 60 кадра за секунда, Едно време такъв беше случай с GTA 5 в момента така е с The Last of Us. При този невероятен хардуер, с който разполагаме, изкарваме едва 58 средни кадри за секунда на 4K Ultra Preset. Изненадващо, на 2K и 4K с другите два процесора сме получили малко по-добри резултати. Разликата е в рамките на един-два фрейма, което може да се дължи на видеокартите, които макар и двете да са RTX 480 Super все пак са на различни модели. На Full HD Ryzen 9800 X3D си връща предината, макар отново само с няколко фрейма. За съжаление, когато тествах 9950X и 9900X, ги тествах заедно с другите два процесора, които излязоха по същото време. Ако помните, общо бяха 4 процесора с 3 видеокарти и поради тази причина бях ограничен в броя игри, които мога да тествам. И затова пропуснахме тогава Fortnite. Така че сега не мога да ви покажа паралелни резултати, но все пак нека видим резултатите на 9800 X3D. Те са феноменални, разбира се. На 4K имаме 423 средни кадри в секунда, на 2K вече са почти 600, и на Full HD имаме малко над 600. Доста интересен резултат. Виждате, между 4K и 2K има доста сериозна разлика, после между 2K и Full HD разлика почти няма. Може би именно тук опираме в лимита на кадрите, които процесора ни може да обработи около 600. Което, разбира се, е повече от достатъчно. В заключение! Определено мога да кажа, че имаме нов цар на геймерските процесори, нов логичен избор, когато се чудим с кой процесор да направим геймерската си машина. Единствената въпросителна, която може да разколебае някого е за момента сравнително високата цена на току-що излязлия процесор. Тя е около 1130 лева. За сравнение предишният цар, Ryzen 7 800X 3D, в момента се предлага за около 980 лева. Тези 150 лева разлика не са супер драстични на фона на колко би струва една цялостна геймърска конфигурация, особено когато висока класка от тази, която имаме тук. Така че, определено си заслужава. Както знаете, аз самия в момента съм в период на избор на части за новото ми PC и определено аз бих избрал Ryzen 9800X3D. Нищо, че като всеки нов продукт в началото е малко по-скъп. Ако сега ще сглобявате PC, го препоръчвам. Ако вече имате конфигурация с Ryzen 7800X3D или с някой от другите два процесора, които обсъждахме днес, то по-скоро си останете с тях. Те са достатъчно актуални, дават съизмерими резултати и разликата не е толкова голяма, че да оправдае апгрейд. Ако се с нещо по старо дори от типа на Ryzen 5 800 X3D, тогава апгрейд определено би си заслужавал. И така, хора, това бяха моите първи впечатления от тестовете на една от най-важните премиери тази година новият геймерски Ryzen процесор. 9800 X3D. Следващата седмица ще говорим в дълбочина за хардуера, който видяхте днес. Как сглобихме конфигурацията, какви интересни неща крие тя и така нататък. Линк за хардуера ще намерите в описанието. Ако сте пропуснали клипа за кутията, която избрах за моето бъдещо PC, може да го видите ето тук. А с вас ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао хора!